го смених с едно младо момче, здраво. И аз взех решение, викам, не, повече няма хора на тези 8000-ци. Единствено ще се кача на Денали, понеже преди да замина за РСИО, все още януари месец съм се взел соло, пермит за солово изкачване на връх Денали, трябва минимум 60 дена по закон в Щатите, 60 дена преди експедицията да се се извадя разрешително, такива са правилата в Щатите. И само си казах, прибирам се, аз имах самолетен билет за Аляска, след една седмица прибирам се, качвам връх Денали, повече на тези 8000-ци няма да хода и това ме държа някъде. Може би 2-3 седмици след като се върнах от Аляска. Бях решил да не ходя повече на истина на 8000-ци. Това е сега. Така ли? Две нощувки. Последен лагер. То пък за мой късмет се развали времето. А да се оправи един ден, втори ден, трети ден. Другите експедиции идват, фирмите, спът една нощ, максимум 2 и съдат надолу и се прибират. Аз изкарах 6 нощи. 6 нощи стоя на последен лагер и чакам за атака. Бях решил да не си хода. Трябва да кача върха и тогава си хода. И на 22-ри, мисля, че 22 юни беше, се качих на първенеца на Северна Америка. Иначе Аляска е много красиво, мога да препоръчам, който има желание да посети. Много е диво, страшно много животни, зелено, невероятна природа. Аляска е невероятна природа. Невероятна природа, горе на върха имат. Има този знак и една тръба има за време, за нея 40-50 см са вади. Той е марката, която е горе на върха. А това е ми и моята палатка на лагер 5, където изкарах само аз една следница. Даже като слезнах долу, да мога да диша, защото не ми дава кислород. И горе, особено като се качих на върха, нямаше проблем. Аз 40 минути стоях, нали, без маска. Но така са получи, че почти без кислород се качих горе, но така ви е описано добре, че поне имах сили. И е много важно след върха да слезеш, най-важно е след върха да слезеш колкото може по-надолу. Колкото сили имаш, трябва да вървиш. Аз все пак, нали, придобих не така опит. Тая ми беше, вече не знам, 8-ма или 9-та експедиция над 8000 метра. И като слезнах на лагер 4, те всички стоят. Викам, що не тръгвате надолу, а вика, тук ще оставаме да спим. Аз се починах около час и половина и тръгнах. Даже се разбрах с моя шерп, викам, в лагер 2 ще спим, ще се търсим долу в лагер 2. И тръгнах сам, стигнах в лагер 2 потъмно. И ми се обадиха, че той няма усилие, остава да спи в лагер 3. Викам, окей, да остава да спи в лагер 3 и аз се слязах.